Специален поздрав от Коки Банк за семейство за неговата съпруга Ася и за трите му деца Нико и Нетка и Руси, и за заведението на Тополата бар за Коки Банк. Майко, много е тежко за всички в чужбина, за хората далече от дома. Когато имаш скъпоценна съпруга, постигаш всичко. Една жена води мъжа напред. Обичам те, Ася, любима моя. Давай, Ася! Ех, животе, колко си несправедлив, колко хора раздели заради пустите пари. Тези пусти пари сърцата отчуждиха. Пусти да останат, брат брата вече трудно познава. Всеки гледа само да има, а Коки и Ася сами се борият за нашите прекрасни деца, за Нико и за Нетка и за Руси. Никога назад не дават Коки и Ася. Работим ден и нощ за нашите деца, далече по света, далече от дома, с болка в душата, с сълзи в нощта, по пътя към дома. За нашите деца, а се мъчим сега, за Нетка и за Руси и за Нико. Много предатели, брат, много срещнахме досега. Когато имаш всичко, всички са до теб. Но щом останеш сам без пари, разбираш кой човек е и кой мълчи. Не се правете на ударени, човек до човек опира. Запомнете, татко, майко, не плачете. Наше време, разберете, ние вече сме големи. Работим за нашите деца, за да останат утре по света, за Нетка и за Нико и за Руси. Парите не струват, брат, запомни. Няма вече по света добри хора. От тебе дори когато даваш, тогава ще вземат. С добро сърце напред ще вървим, с Ася и Коки, и смело да сбъднем мечтите на нашите деца, на Нико и на Руси и на Нетка. Ще покорим света. Предатели, животът е много труден. Понякога Коки и Ася сами по света да са живи и здрави. Всички мои душмани, Коки и Ася, не ви мислят лошо. Колко нощи без сън минаха, колко тежки дни преминахме с Ася и Коки в чужбина. Хляба трудно се печели, но за семейството всичко Коки и Ася. Патронката ще направят, само да сме живи и здрави. Всичко ще направим за нашите деца, за Нетка и за Руси и за Нико. Парите идват и после си отиват, но майка като Ася и баща като Коки трудно се намират. Животът бързо се мени, не забравяйте откъде сте тръгнали, момчета. Днес сте долу, утре сте горе.
и боли живота. Татко, майко, не плачете, ние вече сме големи. Работим за нашите деца, за Нико и за Нетка и за Руси, за да успеят утре пред света. Парите не струват, предатели, запомнете го. Коки и Ася казват, че още много години има да ги гледате. Когато даваш, Господ ще ти върне двойно повече и доброто пак при теб ще тръгне. И Коки и Ася казват, че още много години има да ги гледате. Душмани